има култов въпрос, Буда ли кракурът? А я прочети от кой е? Прочети от кой е това въпрос, Буда ли кракурата, братан? Ча да видим. Искам да отговориш, виж кой за шарани, моля те. Чакай, майше. Това знаеш кой е? Влади, дето го изгоните от групата, аз съм фен. Дерос Моси. Да, това е Влади, вече живее в Германия. Дето с Комте се спори, приятел. Ще му лайк да коментар. Кой ви го и да го върнете в групата. Влади, степ съм. Нещо другото, каракулите бузат, аз хода върлици и си уясни. Сега малко замръзна, ова, лятото. Лятото две каракуди го отивай на дупка за каракуди. Значи, въпрос е, Мишо, с каква бъде се ходиш за риба и най-често каква е любимка полза за вас? А, това е с фул рейндж, аз имам фул рейндж. Е, той е тунинг на гейки. Въпросите ги бройте към всички, не се обръщайте само към мен. Не, не. Не, Залка, дали, има въпроси, които си само за теб. Аз знам един на Исус. Виж ли ти Адалин? Четете името на тази, които се задали въпрос. Баяс. Тук се нарича от нас. Много хора питат какво е станало с Адалин. Ето го Адалин жив е. Така ще. Значи просто като е студено, аз съм лигав и не ходя за риба. Предпочитам да си хапвам в някоя кръчма, си почивам. Защото е саранджия. Студа не е моята стихия. Така, като се позатопли, малко ще ме виждат. Особено след като пусна клипа, как жена ли да ни пуска за риба. Обаче моята не годи, което е още по-странно. Да ходя за риба. А той човек иска да си смисля с това. Аз си почивам на топ. Иначе Адалин липсва на всички. Да. Нон-стоп. Два месеца не е имал клип с него. Всички питат. Ево е, по-страна са държи. Ево е, докарвай си ме. Отивам от 300 лева да бъде! Брой, пачка! Без пари ни да не е сила. Един важен въпрос към всички. Да. Отколко до колко грама е лайта, ултралайта и нанолайта? А това да един ще обясни. Да. Да, ами общо взето, той много трудно се отговори конкретно, но се приема, че лайта е някъде 10, до 10, айде преко си 15 грама, защото нещо се разширява границите. Лайта е може би, това ултралайта е може би някъде до към 5-7 грама, нали? В началото се приемаше, че е 5, а вече може се приема, че е до към 7. А нанолайта, ако говорим за риболов с мурмишки или мурмишинга, там отиват въдици до примерно 3 грама, едно въдици до грами нещо, 2. Така че да, това е съвсем общо. Но то пак е много различно, защото лайта на морския лайт е различно от лайта на сладководния. Това така. Колко ти, като отявен лайтър, нещо да добавиш? Еми не бе, ти си лайтър. Какво да добавя? Аз си го възпречка 2.10, което за мен си е добре. В смисъл, това е лайт, но не е ултра лайт. Аз това с границите не го разбирам, защото съм виждал хора да пърят с фидери и силикон, тъй че... Нещо намекваш за мен? Добре, кажа, кой го намеква. Кажа го има в клипа. Боби изхвърли тоя фидер, моля те. Може, не го знам кой е Боби. Знаеш го. Значи аз съм мятал едно време с фидер в началото си. Това така ще не затворя. Не е страшно. Ето, не си чипса, че аз съм гладен. Един въпрос, който може би всички знаем. Откъде може да се купи Lucky Craft? Pointer, Shot Bill, SB. Може да се купи. Да. Никъде. Бил е много трудно. Спрямо от производство, обаче има един тук, който може да каже откъде може да се купи или откъде може да се намери. Ники, кажи бе, кажи бе. Сори, че е пълното място. Ти ми не споделя, че желани. Но иначе го няма. А иначе има едно друго място, ама не го издам, защото там ще си го взема. Не, не, кажи, разкажи, как Ники си намери един Short Bill на прилична сума. Да, след като ми отнесе първия, намерих втори на прилична сума и отидахме с Мишо на пънча да търсим щуки. И докато си ковал от кутията, изпадна вътре в водата. Опитахме се около 40 минути да ковалиме. Боли е безуспешно. Болката е голяма. Short Bill няма! И то беше лайм. Лайм, търсим лайм, лайм. Ако Танер ми върне моя, ще ти го подаря. Благодаря същата сума, дето взе. Ай, ще ми го подаря.
Ама то тогава същата сума бяха 3, бе. Да, никога за суми не говорим. Давай следващия. Нека всеки да си сподели коя е моя любимата пеналка. Ето, чатещи. Вземи му търпова. Най-любимата ми приманка е хъмбека, защото съм плащал един от офените ми и са на хъмбек. Ама това е защото просто съм сипнал как да говоря и си го мятам редовно, иначе на силикони му е преди. Моята любима приманка е всичко с поинтер в името. Така, генерал. Генерал. Моите са две хъмбек и шорбил. Моята е Pointer Chico 65-ичката и Short Bill 65-ичката. Ес тия двете съм хващал най-много рим. Долу ще остава лик и към една стати. На мене любимите ми приманки всъщност са две. Това е силикона Fish и клатушките на Яри, които са отскоро на пазара, но вече не станаха любими, защото се доказаха доста. Обществото си за днес да повторя другите. Pointer-чета са ми любими, Humbug също. Обаче приманката, която винаги ме спасява от каквото, това е джилипа на Ирекс и на Джакал. И като цяло това е. Наблягам, когато е труна рибата, наблягам на клатушки, също ме спасяват. И силикончета. Това е. Значи, един от странните въпроси, които чета тук е какъв прът за двати. Бихте ми предложили за 40 лева и да е за штука. За остра. И мяташ по штуката. Може и свилица, бе. Сестен. Ма не, бе, ами така може се добей. Не, бе, има Formax, има тия Sveida. Formax, между другото, са много яки тояги. Точно за 40 лева прът. Бе, за 40 не съм виждал. Thunderspin, дето е един розов. Това вече много дженерска. Бе, общо взето за штука, те скъпите бъдите са лайт бъдите, не ги слушайте тях. За штука има всякакви, и всичко, което е твърдо и може да го държите с ръце. Винкел! Тава! Добре, сега, Formax. Formax? За 40 лева. И един е кайда, има ли штукарска кайда? Къде да знам, не мога да кажа. А Sveida сигурно си имат корец за 40 лева. Sveida? Да. Да, да. Той е бачето красиво с такава гледа на мен. Следващ... За 40 лет. Следващ въпрос. Кой и каква риба ядаме за последен път? Е, има един много як въпрос, Мишо. Кога за последен ядаш тук? Аз не го препасонирах тук, що? Е, що го препасонираш, това е така? Добре. Мишо, скоро ядаме си штука. Не, штука ядах за последно преди 2 години. И той ядох штука от платеното до панчарело. Беше нагълтал гън фиша в гърлото и докато я извадих, вече беше умъртвяне. Явно от стрес и от фоли, по принцип не издържат тия штуки много на бой. Обаче тя си беше забила в мамия вътре. Аз се побивам. Ти как мисля, че се правят тия снимки за календар? Штуката така, бе? И тогава ядох штука за последно и мирише жестоко на блато, даже на яйто ядох. И така бе, не клипа, штука на фурна, пастърва на скара. Штука на фурна много, много върви. Пастърва на скара много върви. Пастърва на скара. Пастърва на скара, така. Да. Кой с кога за последно яде? Ники, ти си месар. Месар? Не. Това бе ядох цикура. И това беше никуда. Аз за последно никуда ядах Зараган, баракуда, която бях фанал в Гърция. И това е. Той изгубя това с контент в наш колко стои вече. Това беше при никуда, бе. Добре. А, да им не яде риб. Ядох пастърва, ама... Също не е ядо. Съм балкан. Точно риба. Да, хлопаха и кокъпчета. Хлопай. Любимото, когато някой ме пита, кажи къде е това място, аз не обичам да ям риба и всички не обичат да ядат риба и връщат рибата обратно. И като им кажеш мястото, ги забавяш как кормат штуки на място, аз тогава, между другото, не казвам места. Ма това ти се обучва? Да, бе.
Бе, казал ме, ние го гледам оня на другия ден, корми. Вадиха, гледам. Нищо тук, не бе, чисти си е на водоема. Как си е, незаконно. Бе, не бай, най бе, кеф, защото той не само не казва места, а даже ти каза на места да отидеш, жет няма ли. И два на приятели. Само на ти си казва, иначе зли па мълчи. Презен ударен, а? Но това е окей, ако хванеш нещо, това ще иде. Но и това го прави, не мога да запали колата на всяка една от тебе. Аз не. Стигаме до следващия въпрос, на който първо я ще отговоря. Всеки да си каже любимото място за гов, аз ще кажа едно нещо. Пип, пип, пип. Моля ми оставете Дяково. Хаштаг сейв Дяково. Вече няма сейв пири. Да, сейв Дяково. Значи Дяково беше толкова хубаво място, бяха се по 3-4-5 штуки. И се връщаха от нас. И се връщаха, да. Ей, Влади си мислеше до преди 3 месеца, че още е така. Аз му обяснявам, че не трябва да ходим там. Е, вече... Е сигурен, че не трябва да ходим. Друг някой си каже ли любимото място? Еми, аз нямам. Де, за вас някъде покрай София, където ми е близо да отида за 1-2 часа. За дружба. Дружба. И да, дружба ми е любим, защото... Си ходя по алеята, да я се карам да се правя своя. И БМВ-то го спираш на сон. И най-вече. Има банчики. Има банчики. Има и сръбска скара. Там е едновременно и най-хубавата и най-гнусната баничарница. Има две баничарници. Помниш ли с тогава, като ходихме на телевизията и ти ме забеля и закъсняхме? Помня, братле, тя вна беше. Мен не хвана гнусният. Те ще ми обяснят останалото, аз си тръгвам. Айде! Айде, момче! Пак го загубихме! Следващ въпрос. Къде може да си купим тениски от Twitch Fishing? От този човек. Никой не знае. Никой не знае, но скоро ще имаме сайт. Благодарение е този човек тук. Той е с испански. Аз съм с испански. Скоро Twitch Fishing ще има официален сайт, на който може да видите много интересни неща. Както и продуктите на Twitch Fishing. Мърчат! И да пращате CV-те. Да. Голяма част от парите ще отидат за... Голяма част от парите отидат за развитие на канала. Т.е. те вече вече съм вътре с пари, откакто се дрона. Така че доста пари ще отидат за канала. Част от тях ще отидат и за заребяване. Скоро ще почваме... Кампания, да. За събиране на пастирки. Един въпрос към всички. Дали сме мислили да участваме в състезания? Аз лично не. Аз състезания не обичам. Не обичам да се съревновавам. Аз отивам за удоволствие. Аз ще говорим с те. Аз да, ама не отидах. Той бе състезател. Аз не ходя на състезания, ама не обичам да пръсна Мишо. Значи следващия път е тогава, както с Влади ги натупахме, помниш ли, не, той не беше тогава, беше Василий и Евелин, като ги натупахме с башчетата с 27-2, следващия път ще побъсне и вежди да не. Който иска да се завареме 4-5 брадата и да направим челлендж, аз, Ники и има Тодор. Не знам, ще ми изгоня, ако се образна. Да, трябва е там, кой има машинка с батерии. Аз имам. И аз имам, с 3 вече ли пръсни. Не, мога правен такова събране. Тебе няма ли ти подаснем брата и ти я влезнеш? А, не бе, въпросът беше за състезания. Колко е единствения състезател? Тук той участва на много състезания, си кажа. Е, много. Какво много, колко се участвам? Аз състезавам 2 години, тази година ще ми бъде трета. Участвал съм на 2 кръга. Участвал съм на 6 кръга от републиканското, съответно 2 години и на 4 частни турнира. За сега няма много добри резултати, обаче всичко идва с времето си. Самия състезателен риболов е много по-различен от това да отидеш на реката и да ловиш риба. Общо взето няма нищо общо, но е, за мен лично е много по-забавно, отколкото просто да ходиш на реката да си ловиш сам. Ловиш повече с хъс, а и ти имаш най-добрия учител в България. Да. Кой ти е треньор? Кажи. Петър Маков. P.L. Handmade Worms. Я кажи какво, а той види ли имаше? Ами, Пепи спечели. Пепи е шампион на Protein Cup, което беше и Edition, защото реката много беше висока.
Мисля, че си какво е това? Това е, може би, най-големия частен турнир в спортния риболов на Пъстърва, който има по-висока... Да. В Европа. В Сърба, който има по-голяма посещаемост и конкуренция от световното и по-голям интерес има към това състезание. Бепи тогава ги би всичките, Шанин, Манин... Бепи беше бил преди... Да, беше бил абсолютно всички, т.е. беше първи. Пепи също е в националния отбор на България, което също си е много добре, защото това си от 60 човека това да си в топ 8 си е много добре. Той даже мисля, че е четвърти. Машина, бойери! Вие сте от старата генерация. И колко е на 17-0 имаме декларация. Не участвам, но няма право да пие бир. Да. Писано е Смолив, ама нали... Не видим. Толкова е на Смолив. Дай следващия въпрос. Следващия въпрос е... Какво стана с Асен 10-те примамки за моето и защо ги я забравям? Кой го е задал този въпрос? Божидар Божилов. Божидар е гледал един от първите клипове, когато с Асен правихме, от други офис правихме в обедната почивка. Това на снега. Да, това тук. На външната будка или в съседната града, или в съседната сграда. И той си забрави примамките, които трябваше да се ръковаваме. Моите 10 срещу неговите 10 за морски риболов. Така че, Асене, следващия път да си донесеш примамки, че хората помнят. Това е хубав въпрос. Личи си, че човека гледа канала от старт. Следващия въпрос е, те са всъщност няколко в един. Коя риба мечтаеш да хванеш? Нека да кажем всеки по един. Да. Аз мечтая селфиш да хвана. Ние сме фаща. Е, вие сте фаща. Е, какво мечтая да хванете по тази лойк? Кой бе? Аз ли бе? Аз са... Пико. Пико. Е, фана. Кът! Пико, бас, змия глав, луфиш. Имам и още доста. Аз са 10-3. Аз бе си брал на нота менедж. Ей, Таймен! И Таймен искам да хвана. Аз искам да хвана от Надалин Косточич. Давай, направи грешка, че си тръгна това момче. Аз ти е другото последно, ти е подигравчи. Така, кой не каза? Аз искам най-много да хвана Тунаки. Не знам, що ми изглежда супер дива риба. Бърза, мощна. Ама някой ден това ще стане. Ти е тунахите да помниш ли как е така като супо сам и като въобще ти заявя ни за нищо. А, що? Не са ли вкус? Аз ще използвам това видео да се опаква явно. Та не ми хвърнат или хвърли и я лофи не да се снимах с него. Да, да, е единствено. Не, когато ти хване други туни от тая туната, но ти я хвърли. Кога хвана преди да си бас? Аз преди 2 години. Бяха ни казали, че има басове в България. Казаха ни точното място, едва навиха да отидеме. Първо бяхме на Дяково. Тогава имаше штуки. Хаштаг, оставете Дяково намира. Хаштаг Сей Дяково. Сей Дяково. Сей штуките. Трябва да заребим помежду. Сей стрижок. Ето го правим. Като намерим штуков материал и като съберем малко пари от мърч. И отидохме с Аделин и видяхме, че наистина има бас и тогава хванах аз за първи път с моя бас. Ти кога хвана първия си бас, бай? Аз хванах първия си бас миналата година. И тъй като всякакви видове костроподобни риби, на мен са ми много любими, аз съм единствения, който коментира рибите за костручета. Има ли костручев коментар, бати? Да, ако има костручев коментар от мене, и ако има дислайк на клип с костручета, пак е от мене. Прозрачи. Особено ако се размер ето толкова. Не знам дали се вижда, защото то няма как да се види това. Първи бас, даже помня датата 20 май 2016. Това е защото братовчет ми има рожден тогава и помня, че после бях на рожден ден. И всъщност първият ми бас ми е най-големият бас и от тогава не мога да си хвана по-голям. Верно. Само някой бас. На Ники първия бас може да го видите на видео. Точно така, първият ми бас беше на тайното място на Twitch Fishing. Само искам да се похваля, че Тони Стоянов не е задал въпрос. Ела, бас, Тони. 6, 7, 13. Тони е задал, Тони Стоянов, почетай ме като ми е задал.
Тоест за въпроса къде ни е любимото място за Ровен. Е, дай преди да той история на един направи песен. Да, брат, да, брат, аз съм. Е, ще не знаеш претинга. Аз едва събрах 40 лева да плата на Гошо Галчивка. Аз ще не чупя на Торика, ти бъдли. Аз предложих и на Тита, помежду друго. Да, бе, да, да, предложих и 40 лева да напиша песен. Не ми отговори. Следващия въпрос е Аделин да ти е брат и кога ще ядете пак банчки с Аделин. Аделин не ми е брат. Брат ми е Николай Петров, а банички ще ядем съвсем скоро. Даже мислим да отворим и баничарница. Twitch баничарница. В Мазет на фишинг. Мазет на фишинг. Килера, бе. Килера. Баници си тича. Ще ядем, между другото, баница и те. Ще има бира фиш, значи, що да няма баница фиш. А, верно, ти е бира фиш. Никой отвори си бира фиш, бе. Така ли? И за какво се не само статични? Не, не. Я отваря. Я отваря грешка и се тръгне. Добре, трябва да вземе. Трябва да дадем люра. Сега ще тегнем или команд пикър или ще си изберем човек. За мен е това. Аз ще играш един човек. Ти, а? Аз не участвам, но брат ни е там. Брат, и ще ти е духа между другото. Не, ще ти е. Аз съм пуснал брат ми на всички дилове и да играе, да гледа, да харесва. Баба Кокер. Усетих, аз усетих. Аз си бях тук един човек, казва се Владимир Тасев. Е, не, ако казваш Рубачара, ще е... Кой? Ще е с комен пикър, тук никой не такова. Викам на Тони Стораро аз. А? Тони Стораро. Уважил е. Ма на Тони му беше пластмасов въпрос. Да. Какъв му беше на Тони? Поставаш солтара се, бе. Кое ти е любимото място да регулава? Е, Тони, излагаш. Дай, най-честно ще е с един комен пикър. Да. Добре. Хило, ти си го монтираш вас, а не? Сега тук трябва да кажем кой. Ти само цъкни, знаеш, няма да го записвам. Е така, хората ще ни вярват. На рандъм ли? Ми на рандъм. Ева ти кома тика. Нищо не е корумпирано. Значи, въпросът, който печели е на Христиан Петков. Той пика, дали? Не, той така си скромен на такова. Какъв е въпрос? Фенди си от друг вид риболов, освен на спинник риболова. Ми преди ходех много често на плувка, на дъно, на тапа. Общо взето практикувах всичките видове риболови наведнъж, но тогава ходех по цяло лято само за риба. От сутрин до вечер и... Пушка. Не. И практикувах абсолютно всички видове риболов, но спининга е риболов за хора, които нямат време. Просто взимат една въдица, взимат една кутия приманки, отиват при вечер за 2 часа или сутрин за 2 часа и си тръгват. Айде, чао, ще се видим скоро и не забравяйте да се абонирате всички! И да ти следвате към бъгарията!